Здравейте хора, днес ще направим една мисия, ще покажем как се минава. Това е втората мисия от започването на играта. Да, той ще играе. Това е кучето. Райка. Това е Диански. И това е моя профил на неговия PlayStation. Четвърта, да. Вече рядките, които могат да се купят за 1000 и някакво. Колко е PlayStation? Ето го. И така. Това е на това ми се беше. Втората? Да, не. Трета. Трета, ли? Никога минахме още едно. Ами, нали? Значи първоначалната мисия. Да. Това е третата мисия, хора. После за завършък ще ви покажем един инстарек май. Да, два. Единия само, че ще спрем клипа, защото единия е малко по-трудно сравнението. Да е така. Добре, хора, ще ви включа пак, когато стигнем до даденото място, защото има много. Ето хора. Тук сега трябва да се бием. Извинете се, ако мама дойде или там някой друг дойде. Ако мама и дадо дойдат да вика там да ядем. Ама сега, нормално. Окей. Сега играем. Нали, значи сега отключвам 3 гаража. Има един инстарек също и в това, който отключвате единия гараж, ще ви дава жилетка, така броня, и така. Не убивай. Ако убиваш котки и работи, ще те атакуват. Ще май ще ма репортнат. Или не знам. Какво е това деца? Трябва да убиваме хора. Няма. Какво? Няма да репортнат. Не знам, може. Те не могат. Що Млагаров играе и убива хора и такива неща на мислите. Да. Ако искате, последвайте. Не ще ви кажем много яки акаунти на хора геймъри. Първо като Лагаров, Shadow Hicks, Fox, Shadow Fox. Са много яки хора. Тук трябва да бъдат много тия хора. Само най-срамното на тази игра е, че физическите графики не са кой знае колко хубави. Защото аз го стрелям един път и той не умира. Той е жив, буквално. Ето. Трябва да ще сега, още ме старик, че не ще покажа, че и там също един човек, ще направи. Това не беше ли старик много? Просто има концерта по-лесно. Малко. Те да. Това е само да направим. Не! Добре, вече няма нищо. Така, хора, сега. Колко хора остат? Малко ли са, защото трябва да ходим и към инстареговите хора. След това какво имаше? Не спълвай. Защото не знаеш какво имаш натам, нали? Не, трябва да Опа, сори. Малко... Аз съм оператор. Митачко. Само без глупости, може ли? Що каналът е създаден за деца над 5. Над 5. И качваш клипчета над 18 годишни. Не качвам.
Такива са. Това е за над 18. Четете с нещо. С кекс. Защото снощи прави кекс. Кекс. Чета баната. Няма. Мисля. Не бе, защо стреляш в колата, бе? Нарочно да се облъсне пак да мина да го чита. Аз се някакъв. Вижте сега хора. Още хора. Колата гори. Фейл. Mission failed. Зумя ли, бе? Да. Оп. Може би. Биби шарк. Вижте колко ти средоточен хора. Оп. Само че хора. Не, мотора замина. Стига бе. Да го блъсна, не да го... Дидо, ако можеш ела малко по-близо до мене, защото май няма да се чуваш. Микрофона на Samsung ми не е много хубав. Преди съм минавал такива неща и го убиваха директно, още като дига предна мотора и заради сега бързам директно да си карам пистолета и да го убивам. Сега. Хората играят тачки много време тази игра. Много е добър. Диномерен към викале. Нали бе? И двамата имаме Fortnite. Един аз на лаптопа ми се пиша Митко 13... Не, Митко 1303 на... Аз имам и Nintendo Switch. Дай назад. Защото имаше... Ето хора, имахме малък проблем. Да, нищо не ще стане, айде. Така като казах, аз се пиша Митака 168. Той се пише Диана Ангелов Разлято с главни букви Д главно и Ато с главна. Ето хора. Надве ще го направя така. Графиките са много добри, бе. Можехме, нали, да ви покажем още един старек, само че той е под водата, пък аз срещал съм го, но не е правилно да кажем всеки път да го срещна. Го срещам толкова рядко, че някой път го срещам и точно като го срещна и не сварвам да го изям и директно умирам. Да. Малко ти. Ама сега карам в магистрата, всичко е точно... Чай. Трябваше да нямаш да с кола без таван. Защото има една песен по магистрала газ, да. В колата без таван. Изследваме го по-план. По магистрала газ, да. Ти изобщо снимаш ли? Да, бе, снимам. 8 минути и видео. Глупа. Ето вижте хора, той трябва да... Да карай малко по-бързо, трябва да пресрещнеш този тип или пич, или както се казва там. Оп. Пишете ми на какво искате да играя. Roblox, Fortnite. Още много други игри. Да. Даже ако искате, може да идвате с нас да играете. Можем да играем кое? Какво да играем? Значи можем да играем Fortnite, нали, онлайн след вас. Да. Можем да играем. Roblox. Roblox, да. Аз Roblox няма. Нали имаш на компа, бе? Компа с тия стига. Знам аз пък къде. Аз шапка. Аз имам на... Ще може да включа братовчетка ми. Може ли? Той има братовчет. А пак сега. Нямам големи връзки и нищо. Братовчет ми не е обясня ютубър в град. Тиктокър той ютубър ми не е обясня.
Не най-известния. Тиктокър. В Карнобат най-известния Митачко, Елячко. На Чъто има Чъ. Той няма братовчет. И то най-големия ми братовчет той. Казвам само. И те. Опа. Аз мислех, че то съм блъсна тя колата ми замина. Що? Значи хора, не са надявайте аз да го блъсна, защото аз може и целия мап да измина и може да не съм го блъснал. Да тежи. Аз не съм блъснал. Ето го хора, ето го само. Ето този. Оп. Лека. Вода, точно. Защото аз го вземам, благодаря. Това е. Тази мисия, хора, забравихме да ви кажем, че този мотор вече на негов. Да, сега отключвате такова. Има други мисии, които включвате куче, нови къщи. Да. Само да знаете, хора, няма как да ви покажем клипче как превъртаме играта, защото много е трудно. Много е трудно, хора. Някой път просто спират да ми излизат мисии. Ако имате идея защо не ми излизат, пишете долу в коментарите. Ние се опитваме, миналата година се опитахме да превъртим за цяло лято GTA, ама не успяхме много. По принцип и за по-малко от месец да я превъртя, ама не знам как. Лагаров е, брат. Лагаров. Той няма помогна също и той. Аз съм бил всички клипища. Не става. Аз искам се свържа с Лагаров или Shadow Higgs, за да го питам за някои мисии. Ай, хора, ако се чудите как да си изтеглите GTA на компа без да плащате с карта, отивате в Ozon BG, тя е 60 лева, отивате в Ozon BG, малко реклама без да плащате, макар е. Ozon BG, пишете GTA 5 и то ви излиза една карта, после ако искате там да подкрепите някое друго приложение, влизате в Epic Games и пишете GTA 5 и ви излиза там за 60 лева сълпът. Да, пък ако искате да подкрепите... Да, сега малко рекламки ви казвам, ако искате да подкрепите Гънарака, той ми е любимец. Или Волта, да. Пишете Сак Вонстър за Волта в Item Shop, пък Сак Гънарак за... Да. И ако си купувате нещо с V-Bucks. Аз съм написал Гънарак. Аз и Вонстъра мога да пиша. Гънарака... Аз даже не знам за какво помага това. Те дали даже не им дадат пари. Не, или V-Bucks. V-Bucks. Дадат им 50 V-Bucks майч. Аз на Гънарака, откакто от новия сезон, пък съм си купувал адски много работи. То е новия в момента. Вижте кучето. То е новия сезон. Да не питаме на кой е твоите. Да ни питат после на кой е. Не, по-добре коментари, бе. Пишете коментар, коя част от видеото ви е харесал най-много. 14 минутки видео. Чакай, Райчо. Трябва път видеята са по 1 час с стримват, пък всъщност... Аз искам да стримвам, обаче се плащам. А пък в същото време ви гледат за 15 минути. Разбирате? И също, последно ви казвам, не знам дали ще е последно, ви казвам, че ако ви се гледа някой забавен филм, пишете... Да реагираме на нещо там. Да, пишете... Не. Пишете, ако ви се гледа някакъв забавен филм,
пишете в търсачката на YouTube да се изгубиш нарочно. Това е много як филм. Това е Да. хора, които... разказвам някаква малка част. Това са едни хора, които искат да обиколят тези по-запатачените места на цяла България, които са малки църца. И първо тръгват с една синя лада, после тя се щупа. После тръгват с бяла. Тя се се щупва. И вече накрая с едно BMW 1993 година на баща му колата. Взема на баща му колата 1989 случай. Не беше ли 9? Да. Ако искаш да свържеш с нас, пишете от кой град сте. Да. Да пишете. Пишете от кой град сте и ако сте от Карнобат, реално погледнато, ние сме от Карнобат, много се свържем с вас. Те всичките, които ме следват, са ми приятели. Да. И е цяло. Това. И нали, ето вече е миналата висета, сега отиваме към инстарекчета. Така ще включим като тим на инстарека. Добре. Инстарека е тук. Един инстарек е... Абе, няма Какъв е? Добре, само един ще ви кажа. Един стаята куче. Да, другия не знаем какво вече. Не знаем, няма да казвам. Стар син. Стар Господ. Не, това не трябва да се шугаме. Ми хора ще... Тъй като тим там ще го пусна пак. Така, хора, значи... Висял кеминати. Тук автомик. После тук по тези улички. Тук има една църква. Завърти. Минавате по горе. Добре, чайте малко микос. Ай, хора, още един инстарек. Ако искате да спре да ви гони полиция, трябва да спите. Ей, сега след малко ще Или да отидете на мисия. Да. И ето, хора. Сега тук, така. Казват се. Или минавате от тук, които са уличките. И идвате на това като кръстовище. Дайте напред. Чай напред. Той е кръстовище. Май напред да беше. Ей, сега след малко. Ето, хора, така. Малко така. Само че, вижте, завърти и тук. Чакай, объркам се. Добре, хора. Ето, хора, инстарека. Как мисъл, нали? Завърти тук, така. Идвате тук. Мазните генгстъри. Хора, според вас, кои са по-яки генгстъри? Лавици или зеленци? Мене те кои бяха Гроу Стрит. Гол Стрит. Или там, както се казваш. Така, хора. Други инстарек, всъщност. Пак не да го другия инстарек е най-силният. Може да вземете безплатно оръжие, още като не си ги включили. Така, идвате тук, купувате се нож. Убивате ги те всичките и ви дават пистолет. Само, че няма показвам хручена победа. Няма, дай. Ние за друго мишла победим полиция. Ще вземеш пистолета. Те ги блъскай, те не са Гроу Стрит. Те са тъпите. Айде, дедо, показваш ли инстарега? Така, идвате на това медиво на вишли там поте. И идвате зад тази врата. Така, идвате тук, и виждате ли това растение? Чакай да го зумна. Ето това. Да, видяха го. Видете го. И после ако ставате? Кокошка? Какво стане после? И другия хак. Куче! Да го махнете, да бягате и да захапите някой просто и той да го убиете.
Така. До тук ще приключваме, хора. Или просто ще пътувам другия старик и ще пътувам и като сме там ще ни го покажем. Не, айде вече в следващия епизод, защото стана много дълъг и така. Затова айде, чао хора от мен и от Дадака. И за тази поредица ще има още утре или не знам кога. Чао!